Se cinste такава голяма къща. Се такава заплата. Пари малко, работа много. А за толкова пари, толкова. Пък. Глей, кова съм хубав, бе. Може да стана мис България или мис Влад. Пък съм много красива. Вместо това, ти чисто се стигни. Ох, нужда от почивка. Те не ще се прибират късно и много време да почистя. Пък и не може ли да почистя. Само ще мина от кое, да се види, че ще заминава. Да видим, кво става в Фейсбука. Ох, ще се измърх. То не е лесно да чистиш, бе, не е лесно. Така. Ще възвани. Помни, ако те пита, чистиш. Ало, шефе, какво прави? Чистя, шефе, чистя. Докъде съм стигнала? До туалетната, шефе, до тунеля стигнах. По-рано ли ще дойдете? Добре, шефче, няма проблем. Мале, колко съм тъпа. Сега трябва да чиста и туалетата. Така е, като няма закъл в главата, взимай четката и почвай. Да ти дойде ръкала.